Знаете ли как да имате 100% повече клиенти през 2025 година? Отговорът е: дигитализирай бизнеса си и увеличи своите продажби. Представяме ви Алекс Иванов, собственик на малък бизнес за градинарски услуги. Преди да работи с сайта mi.bg, Алекс имаше само 3 клиента на седмица. Без сайт и онлайн присъствие, той зависеше само от препоръки и случайни обаждания. След като сайта mi.bg създадоха за него модерен, оптимизиран уебсайт, нещата се промениха драстично. Сайтът му привлече и нови клиенти онлайн, а графикът на Алекс се напълни. Сега той обслужва над 20 клиента на седмица и продължава да расте. Не губи клиенти, защото нямаш онлайн присъствие. Позволи на сайта mi.bg да дигитализират бизнеса ти и да ти помогнат да увеличиш своите продажби още днес. Изберете сайта mi.bg, вашият партньор за уеб присъствие и реклама.